За какво ти беше тази турбичка, бе? Браво! И 5-годишно момиче го направи! Качи са пак! Не си чувствал газа? Задните части. Айде! Поли! Поли, ти си! Дигай краката напред! Айде, някой трябва да се впусне да я вземе! Тя с завъртане се приземи! Той е с хейния, бе! Преве, човек, спокойно. Аз се движа по-бавно. Ето на Моисей Жезова. Да хванеш турбата, ей! А дали не мога да отида да я взема? Не дей, тя ще слезе додолу, ще я хванем. Остави, не дей! Спокойно, бе! Аз тръгнах вече! Не толкова големите смелчаци ще се опитат да го слязат с нормалните крака, а не по гъс. Някой да преваря тази турба. Браво, Гено, ти си един защитник. Много ясно. Се служи някъде. Избери си която раница искаш, Дело. Чеда от. Ама ти видя ли Цецо как? Цецо насилен много, човек. Той фръкна от камъка. Той в този камък ли се удари, бе? Да, а той беше с главата надолу. Аз само да ви кажа. Ето в този камък, само да покажа. Скоро са му махнали шеловете. Той е там в ония камък се удари. По-големия. Да, точно в ето този камък, който показвам в момента се удари. Ма не, май, поне там. В по-големия там, дето е долу на тревата. Този със сигурност островчето го мина и не го видяхме. На островчето скочи. Нека кажем чао за сега. Чао!